Ти си напълно от хората без работа, като са щастливи в града. Разбираш ли? Кое е щастливото? Аз не ги виждам. В рекламите се Оди от казва... кръчма в кръчма, Да, чуй се къде да седне, да се отрепи времето. Само с телефоните въртат какъв гешефт някъде да направят, какво да закупчеят от някъде. така. Лесни пари. Лесни, да. Стават лесни пари. Ние с цялата държава такъв е до сеч. Ти лесни пари не обичаш ли? Аз не съм изкарвал лесни пари. Един път съм изкарал лесни пари. Значи, и той като казвам лесни пари, аз пак с Турция съм си ги изкарал. Да, Значи, разкажи. от мрежите, От мрежи. значи, горе, 92 година, падна, вкараха първата забрана за улов на калкан. Така. След демокрацията. Като дойде, аз хвърлям 6 мрежки. По 100 метра, 600 метра. Отивам да ги вадя. От 3 мрежи взимах 365 кг калкан. Така. От 300 метра мрежи. Но имаше много калкан, бе. Много риба имаше. Аха. И на 500 метра от брега. На 500 метра от брега. Много калкан. 300 кила калкан. 365 кг. 17 000 лева взимах за 3 дена. Така, и какво? От калкан. При 3 дена ги хвърля мрежите, Това след са 3 дена лесни ги пари. дигнах. Ама е било забранено. Да, беше забранено, признавам. Беше в 11 години първа забрана. Още той беше кьорава работа. Има ли, няма ли забрана, нямаше проверяващи, никой не проверява. То Това лесни пари ли бе? те и сега няма с кой да проверяват. Имат по едно катерче, то къде отиде по-напред? Над към турска граница ли? Към румънската ли? Да не си някой браконьер тук. Тук сега не браконьерства. Не. Не, сега отивам сега. Значи, единствено ходя най-редовно за попчета. Значи, попчета сами много ми трябва за кръчмата. Така. А пък никой не иска да ходи да лови попчета. Всички отиват да търсят едрите риби, защото по-скъпи, повече пари изкарват. Аз отивам на древните. Това е попчето е черното злато на нашето море. Така ли? Да. Що много кости има, бе? Може да има кости, но най-добри, сигурни пари носи то. Така. Днес като изкараш 20 кг, и сега е 3 лева попчета. 60 лева днес ги взимаш. Матрапа взимат от Варна, циганите изкупуват, айде. Цигани. Веднага циганчик матрапази са сега те. Хитрите. И взимат колкото мине после от тази риба. Това е. Те са по-хитрите. Ние сме пак бачкаторци бодалите. Gente di mare che se ne va, dove gli pare, Ma dove non sa. Noi prigionieri di queste grandi città viviamo sempre di oggi e di ieri, inchiodati dalla realtà e la gente di mare va. И не знам, значи ако един друг има на моя акъл, да и също. Ти знаеш, аз като стана в страната и като дода, първо отивам на прозореца. Да огледам брега, дали не е паднал някой кораб. Така. Да, защото е много важно. Какво е важно? Дали ще от някой кораб тук да не... Да, дали е катастрофирал, дали се е набучал в брега. Често ли се набучват в брега Ако кораба? долу-горе на 20 години по един идва. Но ти всяка сутрин ходиш да видиш дали няма нещо. Аз и за първото нещо, като вляза в кръчмата от спалната, като изляза, отивам на той вече да видя. И последния видя, вечерта още го видяхме, че не идва. Да. Тук имаше сонда, една американска сонда в морето, сондираха. И се оказа, че гледахме от тук, го гледахме и викаме, той ще се блъсне върху сондата. Да. И го зарязам, не гледам повече. На сутринта? Сутринта ставам, аз съм рано тук и не поглеждам обрега. Да изляза отпред, да видя обрега. Другите излязаха, отидаха, взимаха по един сак кожени палта и якита. Това е изоставен кораб, който се е ударил Да. тук в брега. Да, схвърли го на брега. Да. И саковите бяха на брега. Напуснат от екипажа си кораб. Напуснат А по законите на морето ти имаш право да вземеш всичко, каквото е в този кораб. Значи, и всички този багаж беше на брега, разбираш? Да. С чанти от вълнението ги свърля от кораба и на брега. Аз не отидах. Вика, сега ще имам чанти там. Каквото изнесе морето, това е ваше. Какво даде кяря?
Веднъж отивам да хвърлям парагат за акула. Тогава свърляхме на 2 часа вътре. И съм с жената и с децата, 2 близначки момиченца, с тях дечките. Хвърляш за акула. Отивам да хвърлям за акула. Да пълно време гледам пред мен, има една черта дълга. Наближавам, дървен материал, представи си. Дървен материал, талпи, дъски, идеално ново. Забравих, не отидах да фърлям парагата. Почнах дъски, лодката се напълни, няма се издали. И се върнах директно без да фърлям парагата, ма много дъски взимах. Как викаш парагата? Това е за акула. За акула. Повече паре. Да, това са 500 въйци Да. на 3 метра въйца от въйца. Така. Тя голяма кукаите Така, да. за акула. И тогава си имаше много акула. И правихме филета сушени. А сега? Филе. Сега няма акула. Сега за акула ходят нашите чак в Украина, на остров Змей. Сега ми кажи, дай да ти наблюдаваш морето от толкова години. Променило ли се нещо? Примерно, говорят за глобалното затопляне. Качило ли се малко нагоре нивото? Аз не виждам да я кача. А за рибата? Последните 30 години наблюдаваш рибата. Рибите, виж, там вече е драстично. Намалят. Много. Кажи, какво имаше преди, какво няма сега? Направи разбор. Има много хора тюхкат се, вика, изчезна паламуда, изчезна, следи, какво си... Ето на зърна нямаше кьора в Паламут. Кога? Заранта? Миналата година. Миналата година. Нямаше кьора в Паламут миналата година. Нищо не вземах. Нищо. Лефер много малко. Карагьос ни в клин, ни в ръкав доди, когато не му и времето. Да. И никой не го чакаше него време. Пак закачихме малко, но е слаба работа. Сега, когато в февруари месец трябва да мине Паламуда, а такова Карагьозът свърли хайвера в Дунава, Да. пак малко мина. Малко. Малко бе, нямаме. Цаца има ли цаца? Цаца, ние не можем да ловим цаца. Цаца се лови само в Талян. В Талян, да. Само в Талян, защото така ситна мрежа. А тук Талян не може да сложи едно шавро. Ще го помита по морето. Не може. Калкана? Калкан вземат. И все още малко вземат, ама слаба работа. А рапани имаше едно време, тралене. От Япония докараха този с рапан, Рапана. значи ужас. Изяде мините. Така ли? О, ти знаеш какво беше от начало? Тук преди 10-15 години, тук беше камара от миди по брега. Вярно. По сега 2 няма. метра миди имаше натрупане. А сега Изядени. няма. А сега? Сега няма. Рапана ги изяде. Рапана ги изяде и унищожи ги. Някоя риба да се увеличила като популация напоследък. Скорпита. Скорпида. Скорпит. До сега. Преди години въобще не познавахме тази риба. Бе. Като е тук такъв риба няма, този старлеж го нямаше. Така ли? Те дойде този старлеж, ужас. Значи, се и въди много, няма враг. Няма кой да враг. го излеме. Няма, той има 1000 будила на него. Ама наистина едно време, преди 20 години, никой не предлагаше скорпит в кръчмите, сега има на Да, абе имаме, ти знаеш като се нахака някакъв път скорпит в кайджийските мрежи. в кайчийските. Да, попчанските. Да, тия за... За попчета. Попчета, да. Абе, ти знаеш като то старлеж те убива. Как Да го убива? чистиш. Да го чистиш от мрежа, да го извадиш. Знаеш какво нещо? Ага, да. Бучиш се. Ръцете ти изтръпват, бе. Ти знаеш, не си усещаш ръцете. Бол и боли. От От подежите. бодежите. Да. От болите. За коя риба ти е жал от Черно море? Лефера. Лефера. Лефера е най-хубавата риба. Изчезна. Царска риба, браче. Малко. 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 Няма. Едно време бяхме будали. Едно време вреше от лефер. Ама ври от лефер, ти си нямаш представа. Тук е той, дето окото ти вижда, как чуеш от кръсното ви само море. Трябва да има 1 милиард чайки. Да. Всичкото еде риба. Лефера е, зато е хубава риба, защото лефера не гълта риба. Лефера е лапа, усмуква и изплюва. Така ли прави? Да. Да. Той само консумира хубавото от рибата. Усмуква я, това е читалко и ръка, нали? Какво е това читалко и рука? Хамсия. Хамсията, да. Да, хамсията му е най-любимата манджа. Тя е мазничка, супер. Цацата, хамсията и сафрида. Яде дребни риби и ги изплюва. Да бе, лапа, усмуква и изплюва. Да. И отгоре чайките, От остатъците. от цацата изплюва отгоре, не? И само едат. И защо да сте били И по-малки? рибата се намираше по чайките. Да, където има чайка, там е риба. Рибата е ври. Да. Сега тук стана 10 години, аз не съм видял джурум. Ние му казваме джурум на това нещо. На чайката. Да, Не, дето. на ятото чайки, които едат риба. Джурум прави, реш? Джурум, да. А, така се аз не съм виждал само 10 години. Няма. Няма. Значи това си сериозно. Ама фърляме мрежи на гьотер. А по-рано го ловяхме само на такос. Будали бяхме, защото нямахме мрежи.
Значи, сега на Гьотере означава, че хвърляте на случайност, нали така? Да, бе, отиваш едно към Гьотере. А преди е било, видите,